Господин Хубчев, Берое е отпаднал от Бронби след един гол. Само първите ви думи след този двубой и реванш в Дания? Ми така как се разви мача, че ли сега съжаляваме още повече. Според мен отбора се раздаде максимално. Момчета се раздадоха максимално. Двете положения накрая, ако бяха влезнали, щеше да бъде перфектно. Но като тактическа постройка и като себе раздаване, нямаме никакви забележки. Според мен много силен матч днес. Какво ни достигна? За нас и четирите мача, които изиграхме в Европа тази година, можем само да се учим от тия мача. Това е невероятен опит. Просто се вижда, че всеки матч отбора вярваше повече в себе си. Поне за мене. А пък трудно е да правим някакви изводи, след като в отбора имаме на моменти 6 или 7 нови футболисти. Много е трудно сега да правим изводи за миналите мачове. Берое показа днес едно много силно лице и чисто физически успя да се противопостави на своя съперник. Ще успее ли да задържи това ниво на физическо представяне и в следващите мачове? Това пък най-много ме радва, тъй като аз все още имам притеснения за физическото състояние на отбора, но както и преди малко казах, момчета се раздадоха до края, издържаха. Даже бих казал, че накрая опитаха и да вземем матча. Дано така да продължим там. Голяма част от футболистите играха и 90 минути, само една смяна направихте. Ще успеете ли да се възстановят на време и за двобоя в неделя, който няма да е по-лек? Няма как да бъдем 100% възстановени, но момчета са професионалисти и мисля, че ще положат всички усилия да се възстановим. Очаквате ли някакъв негативен ефект от това, че сега Берое отпада от Лига Европа? Може ли по някакъв начин негативно да се отрази на футболистите, че се завръщат в българското първенство? Аз не разбирам съвсем въпроса, в смисъл... Може ли да отпадането от Лига Европа да демотивира по някакъв начин? Начина, по който се отпадна, според мен не, а точно обратно. Ако аз съм футболист, би ме мотивирало много повече даже. Може би накрая поуките от участието на Берое в Лига Европа през тази година? Сега трудно, ще си направим при всички положения, но сега е много трудно. Може би трябва да вярваме повече в силите си. По-голямо самочувствие да показвам. На терена обаче. Благодарим.